Хелти Морнинг продължава с рубриката Астрология и отвъд. Казвам добро утро на Кирил Горанов. Добро утро. Здравей, радвам се да те видя. В началото на пролета сме. Времето, в което искаме да хвърлим вече дебелите дрехи, така да се обличаме по-леко, но съответно и се виждат някои проблеми с тялото ни, килца, пък и детоксикацията е нещо много важно, така че да си поговорим не за детоксикацията и зодиакалните знаци. Има ли връзка между това? О, да, има. Астрологията си има цял отдел, нали, медицинска астрология, в който се говори точно за детоксикацията. Сега, по принцип, детокса е свързан много с Юпитър. Юпитър е управител на знаците Стрелец и Риби. В класическата астрология Нептун го дават на Риби в модерната. Интересното е, че Юпитер е свързан с черния дроб. Знаете, това е основното място, където се чисти кръвта. И всъщност Юпитер като управител на черния дроб е изключително свързан с циклите на черния дроб. От друга гледна точка, знака Риби е свързан с лимфната система. Така че тя е свързана също с изчистването на тялото. Много е важно да се засегне това, че всъщност детоксикацията е важна при всички хора. В смисъл, не е само при стрелци и при риби. Просто казвам, кой архетип е свързан, нали? Какво се гледа в картата? Има ли хора, които им е нужно да се детоксикират по-често? О, да, има. Хора с натоварен стрелец или риби, натоварен 9 и 12 дом, по-често имат нужда от детоксикации. Защо детоксикациите се правят най-често при смяна на сезоните? Това е много важен. Много важен момент. Не случайно и постите са разположени точно в тези периоди. Да. Да. Това е защото се смята, че тогава тялото най-лесно се изчиства, когато имаме промяна на даден тип сезон. Особено от зима към пролет. И това, което хората много често наричат пролет на умора, всъщност не е никаква пролет на умора, е чиста форма интоксикация. Поради простата причина, че през последните 3 месеца, които са зимните месеци, нали, декември, януари, февруари, хората консумират предимно по-тежки храни. Такива, които съдържат и по-голямо количество токсини. Нали, не е нормално да ядеш краставици и домати в зимата. По принцип, нормалното е да ядеш зеле. Нали, сега, живеем във време, в което може си позволиме да отидем до магазина и да ядем пролетни плодове, ако щете, през зимата, което всъщност не е чак толкова правилно. В китайската медицина това нещо е обяснено много добре. Те имат специален фермерски календар, който е фокусиран върху 52 седмици. И всъщност всяка седмица се яде различна храна. Интересното, което можем тук да добавим, е, че всъщност Юпитер е планета, която е свързана с 12-годишните цикли, които са познати в китайския зодиак. Нали? Всяка година е на различен знак. Всъщност това е свързано с Юпитер. И определено има видове детоксикация, които са по, как да кажа, по-подходящи за даден период от време при всеки един човек. В астрологията имаме така наречената растяща фаза на Юпитер и намаляваща фаза на Юпитер. Само, че тя се гледа спрямо хороскопа на даден човек. Така, че аз в момента мога съм в растяща фаза, ти да си в намаляваща. И каква тогава, е разликата? Каква е, да, каква е разликата? При растящата фаза означава, че абсолютно всякакъв тип вещества, които биха спомогнали детоксикацията на организма, могат да се приемат под формата на билки, билкови тинктури, всякаква форма на хранителни добавки или хепа препарати медицински. Тогава е добре да пълним тялото с такъв тип вещества, които спомагат изчистването на черния дроб и следователно и лимфната система. Когато обаче сме в период на намаляващ Юпитер, който е 6 години, тъй двата периода са по 6 години, това означава, че ние трябва да имаме активен начин на живот, който да спомогне детоксикация отвътре навън. Чрез изпотяване, чрез по-активно спортуване, активно движение. Юпитер е много свързан с движението. И всъщност ходенето на масажи, които са лимфодренажите, да, примерно, да които са по риби, да, точно така. То е по-полезно при така наречената намаляваща фаза. Всеки човек може много бързо да разбере дали е в намаляваща или в нарастваща фаза. По тялото предполагам. Не. Много е проста сметката. От 0 до 12 години почваме с растяща фаза от първата до, от 0-та до 6-та годишнина е растяща фаза. След това имаме от 6 до 12-та годишнина е намаляваща фаза. Юпитер се прибира. И така до годините, които са и така, в момента. Да. Значи от 12 до
до 24 също се дели на два такива периода. Имаме намаляваща, нарастваща и така нататък. Така че много бързо може човек да определи, не е нужно даже да има и софтуер пред него, но горе-долу да знае дали е в намаляваща или нарастваща фаза. Като ключовите години са 12, 24, 36, 48 и така нататък. И винаги се редуват. Имаме нарастваща, после намаляваща фаза. Добре, ти спомена нещо, което ми направи така впечатление за детоксикацията, че тя обикновено е при смяната на сезоните, да. Спомена и постите, но има ли зодиакални знаци, които се нуждаят повече и повече от изчистване? Значи хора, които, пак казвам, хора, които имат повече стрелец и риби в картата. Може да е втори и шести дом стрелец и риби. Юпитър във втори и шести. Всъщност черния дроб най-често се цапа не толкова от алкохол. Не знам, що хората си мислят, нали, като им кажеш, че имат някакъв проблем евентуално с черния дроб, трябва да го следат. И той казвам, аз не пия. Аз не пия. Али, да, не, обаче, това, което най-много товари черния дроб, това са въглехидратите. И то захарта като... Нали, най-често използвам въглехидрат, така наречен глюкозофруктозен сироп. Подсладителите не, те също цапат тялото, но те по-скоро се загнездват в мозъка, докато черния дроб предимно блокира при превишаване на количеството захари. А както знаем, в днешно време захар има навсякъде, даже и в хляба има захар. Нали, трябва да се внимава с количествата захар. Това е нещо, което е много интересно. Е, затова се стремим да сме по-здравословни днес и много хора залитат в момента по различни диети, методи за изчистване, гладуване. Това има ли някаква връзка? Значи гладуването, ако ти нямаш достатъчно дисциплина, ако нямаш достатъчно козирог в карта, въобще не е хубаво се вкарваш в капана на гладуването, защото може да си направиш много големи проблеми. Значи това не е за всеки. Тук трябва да имаш много скорпион, много козирог вътре в картата. Силен 8, силен 10 дом. За да мога да изкараш гладуване. Значи има хора, които не са направени да спазват диети. По принцип диетите не са толкова хубаво нещо, защото са форма на крайност. Даже и по време на изчистването не трябва да е в чак такава крайна фаза. Дали, житни режими и тем подобни, много хора се кълнат. И много са модерни в момента. Да, много се кълнат, колко им е хубаво. Само, че те не правят сметка за това, че те си прецакват и стомах. Значи, човек трябва да приема храна. Значи, просто трябва количествата да се намалят и то не чак толкова драстично. Трябва да има повече движение. Всяка една форма на крайност води до дисбаланс. Моя съвет е хората да не спазват диети, а да внимават на тях какво им е добре. Просто трябва да наблюдават кои храни са им окей, какви количества са им окей. Но в никакъв случай крайни диети. И да това нещо, може би тялото си. Значи, че може една диета да помогне на 10 човека, от 10 на 5 ще помогне, на 5 ще навреди. Това е гаранция. И понеже много напоследък с тебе си говорим и правим теми, свързани с децата, за тях важи ли същото за детоксикацията и полезно ли? Важи, само че при тях трябва много плавно това нещо да се прави. Там, примерно, хепа препарати няма как да се ползват, но билки могат да се ползват. Една от билките, които най-често се препоръчва за детоксикация на черен дроб, това е така наречения магарешки будил. Активната му съставка е силимарин, която спомага изчистването и оздравяването на черния дроб. В България тази билка има навсякъде. Да. Да, и тя по принцип е активна съставка в доста хепа препарати. Но това, което трябва да се запомни при децата, има деца, които, даже и в Human Design това се вижда, има деца, които има окей да си изяждат храната, има такива, които просто не е окей да се тъпчат. Защото буквално могат да ги увредят хората. В Human Design има така нареченото ляво и дясно хранене. Нали, то е вързано с тонове, бази и тем подобни, които са част от самия Human Design. Нали, там са много по-специфични нещата. Важен е часа, важен е минутата даже на раждане. За да се определи, там има 12 типа хранене. Нали, това също е. И там не е важно, нали, какво ядеш, а как го консумираш. Да. Така че детокса... А моя съвет е следния. Много вода трябва. Да, това ще да те питам на финала за водата, защото много хора казват, ми аз не пия вода, не мога да пия вода, не ми е сладка. Това, че не могат да пият вода, означава, че те си отучили тялото да пие вода и че са във форма на тежка дехидратация. По принцип, най-лесният вариант това нещо да се провери е когато се направят така наречените хидратационни тестове. Има ги, продават ги. Колко човек е дехидратиран. Нали, то кожата всъщност
е много голям фактор за дехидратацията, защото тя е най-големия пропусклив орган в човешкото тяло. И реално погледнато, ако вие сте с суха кожа, е много вероятно сте дехидратирани. Другото нещо, което е задържането на вода. Нали, това също е много голям проблем. Той е свързан с лимфата. И обикновено хората, които задържат вода, викат, аз съм дебел, нали, аз съм дебел. Не, не си дебел, ти задържаш вода. Нали, има си начин и тази вода да бъде изкарана. Те е свързани с активност. Няма как да седиш на дивана и да си и махнеш задържаната вода. Значи, това са измислици. Много ти благодаря за този разговор. Надявам се другата седмица, като се видим, да дадем още полезна и ценна информация. Благодаря ти. А вие, уважаеми зрители, останете с Healthy Morning, за да видите какво още сме ви подготвили.